наскоро ви представихме репортаж за афганистанско семейство, което към момента пребивава в квартала Спарухово. Ще бъдат ли настанявани бежанци на територията на Варненска област, обаче ще ни разкаже областният управител Иван Великов. Добро утро, господин Великов. Добро утро. Добро утро и на варненци. Много актуална тема. Ще има ли бежанци във Варна? Или да започнем с това, има ли данни за такива бежанци, пребиваващи на територията на Варненска област? Значи информация, разбира се, че има. Информацията се съхранява и се събира в областна дирекция на Министерството на вътрешните работи. Към момента бежанци във Варна няма. И ако можем да продължим по темата, не знам защо в последните дни се развива така спекулативно този въпрос, откъде тръгна и защо ескалира, но към момента няма решение за настаняване на бежанци във Варна. Към момента няма и идея да се обсъжда такъв вариант за настаняване на бежанци във Варна. Знаете, че правителството на премиера Орешарски въведе обществените съвети като форма на чуване на общественото мнение и съобразяване с него при вземането на различни управленски решения. Съмнявам се и при вземането на решение по един такъв въпрос на къде точно да бъдат настанени бежанци, да не бъде попитана обществеността. Така че ако се стигне до някаква идея на територията на Варна или на Варненска област да бъдат настанени бежанци, смятам, че ще бъде попитана и обществеността чрез различните институции. Дали областен управител, областно управа, дали общините. Но сигурен съм, че правителството ще намери вариант да постави въпроса на обществено обсъждане и да чуе мнението на хората. Може би тези полицейски проверки, имаше информация преди два дни, ако не се лъжа, за 88 адреса, които са проверени точно за бежанци там. Може би те така повдигнаха малко това обществено настроение и впериха поглед в темата. Имате ли информация каква беше причината за тези проверки? Това си проверки на полицията. Сега не съм вникнал в детайли точно в причината. Работа на полицията, имат си съответните сигнали, проверяват си ги. И има информация, че няма нищо тревожно и че няма на лице бежанци във Варна. А ако бъде обсъдена тази тема с вас като областен управител, бъде поискано мнението ви и бъдат поискани предложения за места, където да бъдат настанявани бежанци, имате ли идея вече? Обсъждане ли са такива варианти? Все пак, за да сте подготвени. Значи, попитан бях преди много време, още в началото на бежанската криза, писмено от министъра на вътрешните работи, има ли възможност в Варненска област, има ли сградни фондове, където да бъдат настанени бежанци. Отговора на областно управа е, че не разполагаме с такива възможности. Какво да кажа? Значи, от една страна, аз го изразих и вчера, едва ли на някой град и на някоя област в страната би било приятно, нали, това нещо. Но от друга страна, трябва да се поставим и в положението на правителството. Проблема с бежанската вълна, той не е на Варна или на Бургас или на София, той е български проблем на нас българите и ние сме изправени пред него и трябва да намерим вариант да се обединим и да го решим, нали, максимално и икономически изгодно, т.е. по-ефтино да бъде неговото решаване и с оглед все пак и да чуем и мнението на хората. Едва ли каквото и решение да се вземе, ще бъдат очаровани хората, където ще бъдат изпратени бежанци. Но смятам, че с общи усилия можем да помогнем. Всички казват, не искаме при нас да са бежанците, но добре, къде да бъдат тогава? Все някъде в България ще бъдат, нали? Има го този проблем. Той не е инспириран и провокиран от България, но ние няма как да не покажем едно съчувствие, но така, една човещина, ако щете, така че трябва да го решаваме. И затова бих искал така да помоля варненци за повече спокойствие и мъдрост. Последните години непрекъснато сме изправени пред различни проблеми и различни битки, така да кажем. И всяко едно семейство е изправено пред тези битки. Винаги така сме се справили, българската нация е оцеляла, смятам, че и с този проблем ще се справим. Просто е малко повече спокойствие, малко повече мъдрост, по-малко напрежение, повече разум. Ще намерим правилния вариант, нали? Ще го решим. Вчера един наш зрител се обади да отправи предложение, приемайки за истина, както и може би цялото общество, че наистина във Владиславово ще бъдат настанявани бежанци. Такава беше информацията, която масово заля варненци. И той тогава направи предложение, вместо да бъдат настанявани в центъра на града, едва ли не, нали, но
така в по-централна част, да бъдат настанени в Шумен, в, не запомних точно, казарма или поделение, или нещо, което е изнесено извън града. Сега за първи път чувам тази идея, но аз бих така помолил, нали, да преустановим с тези идеи, тъй като, нали, сещате сега, че шуменци като чуят тази идея и те също ще възстанат, нали, и ще кажат, не, не, ние не искаме в Шумен. Сами, може би, зрителите видяха вчера в репортажите, които бяха давани по телевизията, че тези казарми в Владиславово, те са в едно, общо взето, недобро състояние, да го кажем по-меко. За тяхното възстановяване, за да могат да бъдат използвани дори за бежанци, са необходими немалко средства, с които едва ли бюджет в момента разполага, и немалко време. Това не може да стане утре. Нали, дори да тръгва да става, да се реализира и такъв процес, ще отнеме година, година и половина, две, тъй като осигуряване на пари, провеждане на обществени поръчки, които да изберат изпълнител, само една обществена поръчка може да върви около година. След това ремонтни дейности. Така че, мисля, че има достатъчно време варненци най-малкото да научат, за ако има такава идея, нали, казвам ви, за сега няма такава идея, и да изразят мнението си. Няма нещо, което е преснително. И пак повтарям, дайте да не се притесняваме от поредното предизвикателство. Това е ситуацията в страната ни. Има проблеми, трябва да се решават. Не може да си заравяме главата в пясъка. И Варна по-скоро, вместо да генерира идеи къде да отидат и защо не трябва да са Варна, по-скоро трябва да генерира някакви идеи как Варна може и Варненска област да помогне на тези, които вече са приели бежанци, или на тези, на които им препоръчваме да приемат бежанци. С какво може да помогне Варна? За да не преекспонираме тази тема, ще отклоня вниманието от нея. Мисля, че е достатъчно изчерпателен и ясен бяхте. И ще насоча вниманието, както вашето, така и на зрителите ни, към една друга важна тема, която винаги ще бъде актуална. Образованието в областта. Виждаме, преструктурират се училища, обсъждат се идеи за нови сградни фондове, търсят се директори на някои училища. Какво се случва в тази област? Ами, най-общо пак бих искал да кажа, че има проблеми, както в всички сфери на живота ни. Работи се по проблемите. Не смятам, че проблемите пак би трябвало да се преекспонират и да се издигат на пиедестал. Работи се, решават се поетапно. Смятам, че с така разум и спокойствие ще бъдат решени всичките. Това за директорите, че имат текучество, дори е добре. Бих казал, че е изключително здравословно в образованието да се въведе този принцип на мандатността на директорите и малко да бъдат подменени, за да дойдат и нови хора, да се отпуши малко системата с нови идеи, с нова енергия. Така че това е здравословно. Що се касае до другите проблеми, които са свързани евентуално с оптимизацията, което се говори с недостатъчния сграден фонд, там имаше така сериозна инициатива от страна на инспектората по образование във Варна. От Министерството на образованието изискахме експерти, които дойдоха във Варна с идеята да съдействаме и да помогнем при евентуално вземане на някакви решения в въпроса на това да бъдат решени проблемите, но бих искал да подчертая, че в случая се касае основните проблеми, които са, да кажем, първия проблем, който беше математическа гимназия Захари Стоянов, те има и други проблеми. И други училища имат такива проблеми, но и те най-вероятно и те ще избоят, тъй като хората си казват, ами след като толкова много шум се вдига и се решават проблемите, значи време и ние да си поставим нашите проблеми. Така че и други проблеми ще избоят, но бих казал, че се касае в случая за общински училища и за общински сграден фонд. И основното, което с наша помощ трябва да свърши, е общинския съвет да вземе съответните решения. Трябва наистина да се проведе тази обществена дискусия, трябва да се помислят как да са нещата. Държавата, инспектората по образование са готови да съдействат всячески и да помогнат, но чакаме да видим все пак какви ще бъдат решенията на общински съвет. Разбира се, че имаме и резервни варианти, с госпожа Генова сме и коментирали, така че да ограничим, примерно, приема на ученици, ако се наложи, и да може, нали, да с наличния сграден фонд, и ако общинския съвет не желая оптимизация, няма да се провежда, ще се остане в настоящия сграден фонд, но така, че да няма проблеми с приема на ученици.
Има го като резервен вариант. В крайна сметка волята тук е на Общинския съвет. Аз ви благодаря за този разговор, господин Великов. Нямаме повече време, за съжаление, но предстоят още срещи с вас като отговорна фигура за много неща в Варненска област. Уважаеми зрители, това, което мисля, че беше най-важно в този разговор и срещата ни днес с областния управител на Варна, че няма за сега да бъдат настанявани бежанци никъде във Варна, не само в Владиславово, така че преди да приемем нещо за истина, ето, както виждате, търсим източника на тази истина, за да можем да сме сигурни в нея. Пожелавам ви хубав ден. Хубав ден на всички. Благодаря. Останете с телевизия Черно море.